Полицайката, уличена с участие за укриването на Георги Семерджиев след жестоката катастрофа, е отстранена временно от работа от Първо районно управление в София. Разкриха група за продажба на кръв. Длъжници са принуждавани да плащат на лихварите с кръв. Лобистки скандал след поредното изтичане на масив от документи. Водещи политици са помагали тайно на компанията Uber за разширяване на дейността и за обикаляне на закона. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. В разгара на летния сезон войната на пътя става все по-ожесточена. С 229 км в час е засечен лек автомобил с чужда регистрация по магистрала Европа. Шофьор с отнета преди 8 години книжка блъсна патрулка след среднощна гонка. Жена с електрическа тротинетка вдигна над 110 км в час на магистрала Хемус. В Русе след гонка с полицията 35-годишен шофьор е блъснал патрулка. Той е бил с отнета книжка от 8 години. Карал е технически неизправен автомобил, който не е негов и е с чужди регистрационни номера. Зрелищната гонка се разминава само с щети по полицейски автомобил. Смачкани са бронята и предния капак, а при задържането на шофьора са установени още нарушения. Водач лишен от правоуправление за това, че са му свършили всички контролни точки. Затова, че е поставил номера от друг автомобил, че не спира на подарен сигнал за стоп палка и предизвика пътно-транспортно происшествие. Категорично отказал да даде проба за наркотични вещества. Имало и други такива случаи. Миналата година последно, когато пак един такъв водач не спря на стоп палка, даже тогава удари два полицейски автомобила. Хората, които живеят в района, се оплакват и от честите гонки по булевард Липник. Затова искат по-строги наказания за шофьорите, които се държат на пътя все едно са сами. Употреба, може би, на наркотици, на такива вещества, които ги подбуждат. Голям стрес, голям шум, карат с бясна скорост и няма кой да ги спре. Застрашава живота на пътуващите, които спазват правилата, които се движат нормално и разчитат, че другите участници в движението също ще спазят правилата. Само през последните 4 дни в Русе са засечени над 120 водачи, шофирали с превишена скорост. По данни на полицията, 30% от тях са чужденци, предимно румънци. Полицайката Симона Радева от Първо РПУ в София е отстранена временно от длъжност, съобщи МВР. Тя е уличена, че е помагала на Георги Семерджиев да се укрие след катастрофата на кръстовището на булевард Черни връхи Арсеналски. От 8 юли е започнало дисциплинарно производство срещу Радева. Причината е налични данни за нарушение на етичните правила за поведение на държавните служители в МВР. Прокуратурата апелира за съдействие и информация от всички очевидци на тежкото происшествие в София, при което загинаха две жени. В същото време Софийската градска прокуратура образува и досъдебно производство за евентуално нарушаване на служебните задължения от служители на МВР във връзка с катастрофата. От своя страна МВР потвърди, както БНТ ви съобщи още в петък, че Швейцария не е издавала шофьорска книжка на Георги Семерджиев. От прокуратурата и Националната следствена служба излязоха с апел, ако има свидетели на жестоката катастрофа, да се свържат с тях. От МВР съобщиха за фрапиращо нарушение на ограниченията на пътя. На автомагистрала Европа е заснет лек автомобил с чуждестранна регистрация, който се движи с 229 км при максимално разрешена 110 км в час. За подобно превишение предвидената по закон санкция в размер на 1200 лева. А в социалните мрежи светкавъчно се разпространи клип на жена с тротинетка на магистрала Хемус. Шофьорът, който е заснел, кара продължително време зад нея с над 110 км в час. Вижда се също, че жената с електрическата тротинетка дори изпреварва автомобили по магистралата.
10 души са задържани за търговия с кръв след разследване на ГДБОП. Разследват организирана престъпна група, набирала безработни или хора с сериозни финансови затруднения, които да продават кръвта си. Според доказателствата са им давали между 50 и 100 лева за едно кръводаряване. Има данни за принуждаване към платено кръводаряване. Обикновено това са клиенти на заложни къщи или нелегални кредитори. В началото на юни ви разказахме как търговците на кръв си намират клиенти и как в труден момент искат големи суми от хора, които трябва да спасят живота на своите близки. Посредниците между платените кръводарители и хората в нужда следят групите с апели за кръводаряване в социалните мрежи. Пострадалите пожелаха да запазим тяхната анонимност. Пуснах обява, че се търсят безвъзмездни кръводарители. Бях много учуден, когато на следващия ден той ми се обади и ми каза, че му е звънял човек, който е искал пари за тази услуга. Мъжът, който наричаме Георги, се свързал по телефона с посредника и записал разговора. Бях талела на банка. Ако лесно сте и много паричките, ще ги навия на момчетата и на постой паричите, тъй като не съм сам, разбирате. Освен в социалните мрежи, посредниците пресещат хората край болници и центрове за кръводаряване. Дори преди да вляза в двора на центъра, до мен се приближи и така господин, който ме попита дали имам нужда от кръводарители. Аз директно му казах, че имам нужда, знае за колко души ми трябва, колко банки ми трябва. Всъщност това бяха три, казах му три, той каза, ами добре, за 3000 лева става. Посредниците са тези, които набират и платените кръводарители. Най-често това са хора, които са безработни или нископлатени, клиенти на заложни къщи с просрочени задължения също попадат в мрежата на посредниците. При тях условието е, че парите от продадената кръв се дават веднага на кредитора. В схема с космически цени за здравни услуги попадат туристите по Черноморието. Цената скача още повече, ако пациентът е чужденец. Какво показа мисията «Тая пациент»? Давид Сокнаров разказва. В търсене на медицинска помощ за малкото си дете в Слънчев бряг Мирослава Милчева от Самоков остава изумена от цената на първичният преглед. Вчера ми се наложи да дойм да го прегледам и сумата, която заплатих ми, беше от 50 лева. За едно малко дете, което е на година и половина, което не е нормално никъде за България. На семейството се налага да ползва и ехограф, за който трябва да плати още 50 лева. Оказва се, че това са най-ниските цени, за които туристите могат да ползват медицинска помощ в курорта, ако нямат застраховка. Рядко са български граждани, които като са тръгвали за море, са си направили специална застраховка. Това е повече за чужденците, които идват от друга държава. Те имат задължително. Проверяваме като тайни пациенти колко ще ни струва гипсът при счупване на крак по време на почивка, който в болниците в Бургас, например, е безплатен. Ами от 120 до 240 лева, зависи каква част от крака трябва да се гипсира. Проверката ни показа и, че има сериозна разлика в цената на преглед Слънчев бряг, ако сме чужденци, например. Звъним в произволен медицински център и се представяме за туристи от София. А вие къде се намирате, да попитам? В Слънчев бряг. Ами един преглед е 90 лева. 15 минути по-късно се обаждаме на същият медицински център, но като летовници от Германия. I want to ask how much is medical examination cost? I have a fever and a runny nose. But can I ask where you from? Germany. 100 euro. Sorry? 100 euro. It is medical examination. Няма какво да кажем повече, отколкото цифрите говорят сами за себе си. 90 лева за българи, 100 евро за чужденци. Чисто като лекар, как гледате на тези цени? Не бих си позволил да ги коментирам. Смятам, че това са цени доста над средните цени в страната, което значи, че не е чисто пазарна тая политика. Завишените цени обаче се оказва, че не са нарушение. Единствено в закона е записано, че трябва да са предварително указани. Ако искаме да проверим по телефона обаче къде и колко струва дадена услуга, удряме на камък. Има ценоразпис в медицинския център да отидат да видят колко струва. По телефона информация не даваме. Казах да отидете на място, те ще ви кажат, защото аз не мога да ви кажа тези цени. Защото ние сме без кола и трябва да търсим кола сега. Ако искате, можем да ви изпратим кола, но се заплаща така или иначе. Сигнали от туристите за скъпи медицински услуги получават и хотелиерите. Това е един проблем, който от години тероризира туристите, но за това нещо си е виновна и държавната регулация.
Аз лично смятам, че трябва да има държавна клиника, както беше преди години, и да се регулират процесите от там. Всички хора са осигурени. Това, което се случва тук, дай парите, после ще видим пътища и намонавехнат пръчето, му гипсират цялата ръка. Някакси не е окей. Оказва се, единствената безплатна помощ по морето е на самия плаж. Ако има някакъв травматизъм, ако има инцидент във водата или ако някой не се почувства добре, здравословно, винаги може да потърси медицинска помощ в мое лице, което е абсолютно безплатно за територията на целия плаж. По договор, всяка една манипулация по първа до лекарска помощ на всеки един плаж е безплатна. Друг вариант за безплатна помощ, ако сме здравно осигурени, се оказва най-близкият областен град, тъй като клиниките в курортите през лятото не работят със здравната каса. В разгара на туристическия сезон COVID се завръща. 18% са положителните проби у нас. Западна България вече е в етап 1 на заразата с COVID. Това показва картата, по която Здравното министерство се ръководи при затягане или разхлабване на мерките. Според COVID плана на държавата в областите Видин, Монтана, Враца, София, Перник, Кюстендил и Благоевград, преподаватели и служители в образователните институции трябва да се тестват веднъж седмично с бърз антигенен тест. На този етап би трябвало да се отменят и всички планирани дейности с учениците. Зоните с жълт код за COVID вече са 8 и страната ни се намира във второ ниво на разпространение на COVID, при което заразени са 116 на 100 000 души. България подкрепя европейската интеграция на Черна гора. Това потвърди президентът Румен Радев. Той е на официално посещение там по покана на своя колега Мило Джуканович. Двамата президенти са единодушни, че е от ключово значение да има добра свързаност между страните от региона. От Подгорица предават Вера Александрова и Борислава Стефанова. България и Черна гора споделят общото виждане, че европейската перспектива на Югоизточна Европа е ключов фактор за постигане на стабилност, сигурност и просперитет. Тук съм, за да потвърдя категоричната подкрепа на моята страна за към Черна гора в нейният европейски път. И мога да споделя със задоволство, че Черна гора е най-напредналата страна в процеса на разширяване на Европейския съюз и със задоволство ще очакваме в скоро време да ви приветстваме като пълноценен член на европейското семейство. Високата подкрепа на черногорските граждани за членството в Европейския съюз всъщност е най-сигурният гарант за успеха по този път и за неутрализация на всякакви опити за външно вмешателство в процеса на европейската интеграция. България е готова да помага на Черна гора с натрупания опит по пътя към Брюксел. България е готова да помага с експертиза за укрепване на институционалният капацитет на Черна гора за решаване на всички важни въпроси, не само в процеса на присъединяване, но и след това за пълноценната интеграция в Европейския съюз. Ценим подкрепата, която България оказва на Черна гора в различните етапи от нашия преговорен процес за членство в Европейския съюз. България е споделяла и споделя проблемите, с които се е сблъсквала. Най-голямата инвестиция за мира и стабилността в Европа е интеграцията на Западните Балкани, подчерта Мило Джуканович. Общо е мнението, че в условията на кризи, в които живеем, залогът за успех е сплотеност, солидарност и взаимодействие между всички страни в региона. Обсъдихме с президента Джуканович колко важно е нашите две страни да поемат своята роля и отговорност, бидейки от двата края на предизвикателният Балкански регион. Радев и Джуканович вярват, че регионалната свързаност е от ключово значение. Грандиозен скандал след поредното изтичане на масив от документи. Те разкриват как водещи политици са помагали тайно на компанията Uber да разшири дейността си и да избегне правосъдие. Сред най-ярките имена, замесени в скандала, са президентът на Франция Емануел Макрон и на бившия еврокомисар по телекомуникациите нидерландката Нели Крус. 124 000 записа, 83 000 имейла и 1000 файла, които обхващат периода 2013-2017 година, показват недълновидни практики и откровено заобикаляне на закона.
Още за досиетата Юбер и реакциите в Париж, Амстердам и по света. Казньов ще се увери, че такситата ще останат спокойни и следващата седмица ще събере всички, за да подготви реформата и да внесат поправки в закона. КАС прие сделката. Един от хилядите документи в случая СМС изтекли към световни медии и обработени от Международния консорциум на разследващите журналисти. Той е от Еммануел Макрон, тогава министър на економиката към един от основателите на Юбер, Травис Каланик, а Бернар Казньов е бивш премиер на Франция. Изтеклият масив излага на показ съмнителни етични практики, чрез които Юбер разширява бизнеса си. За 5-годишния период, за който се отнасят документите, компанията се опитва да наложи таксиметровата си услуга, дори това да е в нарушение на местните закони и разпоредби. В много държави такситата организират масови протести, стига се до безредици. Изтеклия масив показва как Юбер е охажвал премиери, президенти и олигарси, за да получи одобрение и подкрепа, като за целта са били отпускани по 90 милиона долара годишно. Реакцията не закъсня. Опозицията с остри критики към президента Макрон. Истина е, че е имало тясно сътрудничество между държавния глава, бивш министър на економиката и представители на Юбер. Очевидно, това е проблем. От Елисейския дворец не отрекоха комуникацията между управниците на Юбер и Макрон, но заявиха, че тя е била част от дълбоката промяна в сектора на услугите, като тя предполагала и премахване на някои административни пречки. Европейската комисия изпратила писмо с искане за обяснение до бившия еврокомисар по телекомуникациите и заместник председател на Европейската комисия Нели Крус по повод изтеклите разкрития. Става ясно, че докато е била еврокомисар, тя е лобирала за компанията Юбер, на която по-късно става съветник. Мисля, че не е редно, защото тя нарушава правилата за еврокомисари и защото лобира за определен бизнес, след като току-що е заела публична длъжност в комисията. Това е лошо. Неофициално тя е поискала разрешение, не го е получила, но въпреки това е продължила да лобира. Сегашното ръководство на Юбер заявява, че миналото поведение на фирмата не съответства с настоящите й ценности и днес това е различна компания. Тази сутрин спря подаването на руски газ за Европа през тръбопровода Северен поток 1, който излезе в 10-дневна профилактика. Процедурата е рутинна, но правителства, пазари и компании в Европа реагират с тревога, че доставките могат и да не тръгнат, дори и след ремонта, заради войната в Украина. Подобен сценарий би поставил под въпрос запълването на хранилищата през зимата. Германският бизнес вижда риск за огромни загуби и заплаха за милиони работни места. Ако руският газ спре прогнозите за четвъртата икономика в света са за рецесия, удар на стойност 193 милиарда евро през втората половина на годината и риск за 5,6 милиона работни места. По Северен поток 1 Германия получава 55 милиарда кубически метра газ годишно, а консумира 100 милиарда. От миналия месец Северен поток 1 работеше само с 40% от капацитета си заради забавено връщане от ремонт в Канада на високотехнологична турбина. Отава обяви, че ще върне машината на Русия въпреки призивите на Украина да не го прави. Съединените щати подкрепиха канадското решение. Въпреки това Берлин не знае какво да очаква след 21 юли. Германия продължава да получава гориво чрез терминалите за втечнен природен газ в Белгия и Нидерландия. Факт е, че Северен поток 1 спря за профилактика и поддръжка. Знаехме това, но не сме наясно дали газът ще потече отново след 10 дни. Подземните хранилища могат да захранват страната за 2,5 месеца, но сега са пълни на под 65%. Можем да намалим потреблението на газ и да работим по-ефективно с мерки за икономии, но всички оценки сочат, че Германия не може бързо да компенсира загубата на руски газ. С други думи, трябва да сме готови не просто за забавяне на икономиката, а за сериозна рецесия. Най-големият вносител на газ в Германия, Юнипер, поиска от правителството спасителен план, оценява на 9 милиарда евро. ThyssenKrupp изработва планове за нарушение на производството, защото преминаване от газ към въглища и нефт не е възможно. Половината от германските домакинства се отопляват на газ между октомври и март. Социалните последици от скъпото гориво може да доведат до възход на крайно леви и крайно десни популисти. Премиерът на Нидерландия е в Киев. Марк Рюте заяви, че войната в Украина може да продължи дълго, но западните страни трябва да продължат подкрепата си за страната по всички възможни начини. Марк Рюте обяви изпращането в Украина на нови далекобойни артилерийски системи и финансова помощ за Киев в размер на 200 милиона евро. 30 са вече жертвите от руски ракетен удар в събота срещу жилищен блок в Часив Яр, Донецка област, съобщават украинските власти. Разчистени са 65 над 100 от отломките с тегло 170 тона. Търсенето на оцелели продължава. До сега са спасени 9 души. Руската армия съобщи, че е поразила склад за боеприпаси.
Американският президент Джо Байден каза, че ще се бори за забраната на щурмовите оръжия, които често се използват в масовите стрелби в страната. Той поиска да се приеме закон за безопасното съхраняване на оръжие. Байден говори на церемония, посветена на приетия наскоро закон с мерки за безопасност на оръжията, който е първият подобен от 30 години. Действието, което предприемаме сега, е стъпка, която има за цел да направи нашата нация такава, каквато би трябвало да бъде. Става дума за най-основното нещо – животът на нашите деца и на любимите ни хора. В тази страна сме изправени буквално пред морален избор с дълбоки последици. Ще направим ли отговорни стъпки, за да защитим невинните, запазвайки вярата си в конституционните права? Ще съчетаем ли мислите и молитвите с действия? Аз казвам да, и тъкмо това правим днес. Връщаме се у нас с помен за Кристиан Таков с неговите фотопослания. Идеята за изложбата идва при подготвяне на филм за големия юрист, университетски преподавател и общественик. 3 месеца отнема събирането на снимките. Под всяка фотография на моста на влюбените е посочена и мисъл на незабравимия Кристиан Таков. Организаторът на изложбата «Моралът е доброто» Веселин Диманов напомни и една от любимите фрази на Таков. Пазете правото, включително и от закона. Такива бяха новините на 11 юли. Спокойна нощ!